Внимание, шофьори! Ако Android Auto ви е забивал след последния апдейт, то проблема може да не е във вас. Защото последната му актуализация създава нови проблеми за много шофьори. И част от тях вече съобщават за нестабилна работа с системата. За личния автомобил това е просто досадно неудобство. Но за бизнес с автопарк това може да означава загубено време, объркан маршрут, забавена доставка и по-бавна комуникация с водача. Когато контрола зависи само от телефона на шофьора, всяка актуализация, кабел, връзка или технически проблем може да се превърне в реален оперативен риск. А за бизнеса това означава едно: движението, информацията и маршрутите за автомобилите трябва да се следят централизирано и независимо от мобилните приложения. С решенията на GPS България знаете къде са автомобилите, как се движат и какво се случва с автопарка в реално време. Без да чакате обаждане, без да гадаете и без бизнесът ви да зависи от това дали Android Auto ще тръгне днес. Ако използваш Android Auto или управляваш служебни автомобили, изпрати това видео на друг шофьор и не забравяй да последваш профила на GPS България за още интересни и най-вече актуални новини в сферата.